Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. С фермерски игри в парк Свети Врач, град Сандански, започна втория ден на празничните прояви, посветени на празника на града. В 15 непознати за децата, но интересни игри и състезания можеха да се включат всички желаещи участници. А за самите игри разговаряхме с Юлиана Поп-Димитрова и Алек Манолов. Подготвихме за децата доста интересни игри, но не само за децата, има и за възрастни, така че и в среда ми възрастни не могат да се включат, но за децата реално са приготвили игри с слаломи, с стреляне по мишени и дърпане на въже, така че има доста интересни неща. Ще се радвам да може да се прекарат хубаво и да се забавляват с нас. Подбрано ли е така за определен брой деца или който дойде ще може да се включи? Абсолютно всяко едно дете, което успее да дойде, ще може да се включи в игрите, които сме подготвили, така че всички са добре дошли да се позабавляват, да усетят малко духа на фермерските игри, такива, които ние някога сме ги играли, така че мисля, че ще им бъде доста интересно. А самите игри какво точно представляват? Ами те са различни видове, но са така направени, че да бъдат подходящи за децата. Разбира се, сме обезопасили абсолютно всичко, за да не се наранят, но пък да им бъде интересно. Така че малко по-късно ще видите точно какво сме подготвили. Игрите, в които можеха да се включат децата, бяха пренасяне на малки гуми по града, целене с топки по мишена, ловене на гумени патета с въдици и много други. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.